Изкушенията на свети Антоний Велики от книгата Метаноя. Излекции на Перица Георгиев Канон. Моят поздрав за отците в пустинята. Свети Антоний Велики, голям аскетик, сам в пустинята и сатаната го изкушава. Кой е сатаната? Кой го изкушава? Още преди много години прочетох една книга на Гюстав Флобер «Изкушенията на свети Антоний Велики». Толкова силно впечатление ми остави. Когато свети Антоний отишъл в пустинята, сатаната много го изкушавал по всякакви възможни начини. Сам в пустинята, а ти не можеш да си свързан с Бог през цялото време. И когато не си свързан с Бог, нещо може да те атакува. Нещо от твоята несъзнателна част, тъмната страна. Там е шейтан. Във всеки човек има тъмна страна, през която може да му се влияе. Разказва тази случка. Свети Антоний отива да пълни вода с един глинен съд. Напълни го и, връщайки се в пещерата, сатаната му се появил. Блъснал го и му счупил съда. Излял водата. Свети Антоний се върнал до пещерата, взел друг съд и пак тръгнал да пълни вода. 7 пъти сатаната му чупил съда. 7 пъти свети Антоний се връщал. Явно имал доста съдове. За един пустинен жител е доста странно, ама няма да навлизам в детайли. Може да имал доста време да прави съдове, въпреки че нямало много вода. Това е пустиня. Според мен става дума за едни други съдове. Разказът има и езотеричен смисъл. Всъщност човекът е решен да върви към Бог, да напълни от съзнанието на Бог неговият глинен, преходен съд. Обаче, когато мисли, че вече е напълнил, добре, всичко е наред, имам сега съзнание, и се връща назад към пещерата. Тогава идва кармата, несъзнателното, сатаната, и му чупи съда, за да му каже: слушай, нищо не си разбрал. Като дзен мастер е сатаната. Биете с нещо и виждаш, че нищо не си разбрал. Айде назад пак, отново. Ето това е търпение и смирение. 7 пъти, 7-те чакри, 7-те тела получили благословията, дошли до съзнанието, до водата. И 7 пъти им ги чупило, за да го усмири, да не си мисли, че е стигнал. Една голяма опасност. Човек има някое изживяване и вече мисли, че е готов, стигнал е. Обаче Бог е позволил сатаната да изкушава хората за тяхно добро, за да напреднат наистина. Наистина да се освободят от егото, от суетата, от гордостта, от привързаност, от всичко. Да станат съвършенни като Отеца. Затова шейтан. Шейтан върши работа. Той е слуга. Той служи оттам, където е, с неговите възможности. Никой не може да победи Бог. Никой не може да се сравни с него. И един ден този, който е като свети Антоний, той наистина вече влиза в Бог и не се връща назад. Свети Антоний е един от тези, които не се върнали повече. Ама това само някои го знаят. Свети Антоний всъщност не е обикновен светия, който до някое ниво стигнал, после пак да идва да се преражда. Той е отишъл наистина оттатък. Той е величието на основателя на християнското монашество. До ден днешен още има жива традиция там, в пустинята.
И хората отиват в пещерата на Свети Антоний. Живеят в пустинята сами, което предполагам не е лесно. Човек трябва да е съзрял, за да може да ине в пустинята или в пещерата, или на Хималайте. Хората подценяват това. Казват: то е нищо. Те бягат от света. Хайде ти иди избягай малко от света да те видя. Побегни малко. Не съм толкова за това, че тези хора са сгрешили, че са отишли в пустинята или на Хималайте, които медитират, които са си посветили живота. Да, ние тук сме в света, ама не сме от света. Така е, но колко го осъзнаваме? Това са хубави думи. Ти си в света, ама не си от света. Ти си тук, във водата на света, ама си лотос. Ни капка вода не те докосва. Ама колко е така? Дали наистина е така? Всеки да види за себе си. Нека се пита.